Той е много долен. Да. Дърти е пред гоняма. Обувки плюс 5 кг. Като куче. Сега да има братенците сега. Ще тук слънце пече. Качва си като куче. Добре. Планче. Ау. Кръченце. Аре, маняци. Изверг продукшн Казанлък. Уродливо тигър. Давай. Двойна да ме знаеш. Давай. На ти тия, чакай. Хайде да напълно. Я да видим сега какво ще покажат тия момчета. Ти го може. Да, това го може. Няма да бъркам аз пак на това. Да, най, то. Запомни, купак не кара. Аз спаднах и че ни пътят, тук има билек. Няма герб. То падна върху мене. Стара мама като куче. Но аз не му се сърдя, защото му го върна. Я да видим сега. Давай. Давай. Пускай. Пускай. Заспаха.